Официалната история ни казва, че Древна Гърция или древногръцка цивилизация е период в историята на Гърция. Освен това е и период в историята на източното Средиземноморие, като този период започва след края на бронзовата епоха и преминава в елинистическа епоха след смъртта на Александър III Македонски. Политическите, философските и научните постижения на древните гърци са в основата на развитието на западната цивилизация, на съвременната демокрация и на Олимпийските игри. Историците разглеждат наследството на Древна Гърция като основополагащо на съвременната култура, на западната философия и на основните принципи на архитектурата, скулптурата, математиката, поезията. Днес, когато чуем думата гърци, веднага си представяме народ, който вярва, че е пряк наследник на великите елини, строителите на Партенона, философите на Атина и войните на Спарта. Но каква е истината? Наистина ли днешните гърци са потомци на древните елини? Или това е историческа измама, която векове наред е формирала грешното разбиране за произхода на този народ? Добре дошли в загадките на древността! За да не пропускате подобни видеа, може да се абонирате за канала. Предварително ви благодарим. В класическата древност терминът елини се отнасял до различни племена, обитаващи южната част на Балканите и териториите около Егейско море. Те съставлявали градове-държави като Атина, Спарта, Коринт и Тива, които били известни с културното си развитие, философията, науката и изкуството. Но наред с тях съществували и други групи, които не били елини в чистия смисъл на думата. Една от най-значимите такива групи били данайците, които според митологията дошли от Северна Африка и се заселили в областта Аргос. Данайците не били местни жители на Балканите, а дошли отвън и постепенно се смесили с местното население, като в крайна сметка започнали да се считат за част от елинския свят. Данай в древногръцката митология е син на Бел и Анхиноя, дъщерята на Нил. Той имал и брат-близнак на име Египт. Бел заселил Данай в Либия, а Египт в Арабия. Египт нарекал земята на своето име Египет. От многото си жени имал 50 сина, а Данай имал 50 дъщери, Данаиди. В един момент Данай и Египт започнали борба за власт, но Данай от страх пред синовете на Египт построил кораб и качил на него дъщерите си, за да ги спаси. Те отплавали за остров Родос, издигнали там статуя на Атина Линдийска. По това време Аргос бил управляван от цар Пеласк, епонимът на всички автохтонни жители, които са живели в Гърция от самото начало, наричан още Геланор, този, който се смее. Данаидите помолили Пеласк за защита, а събитието е описано в молителите от Есхил. Защитата е предоставена след гласуване от аргосците. Скоро след това Геланор предал царската власт на Данай, а той от своя страна нарекал жителите на страната данайци. В страната нямало вода, тъй като Посейдон пресушил всички извори, ядосан на Инах, който обявил земята за принадлежаща на богинята Хера. Поради това Данай изпратил дъщерите си да намерят вода. Една от тях, Амимона, разделила ложето си с бога Посейдон и той й казал къде има извор. Скоро след това синовете на Египт дошли в Аргос да призоват за примирие и да помолят дъщерите на Данай да се омъжат за тях. Данай не бил забравил, че е бил принуден да избяга и таял злоба в сърцето си. Съгласил се да ожени дъщерите си за синовете на Египт и ги разпределил някои чрез жребий, други според сходство на имената. Още ли си с банката, която не те заслужава? Ела в TBI Bank, където имаш сметка безплатно. Превеждаш пари без такси. Други според сходство на имената, а някои и без жребий. След като устроил сватбите, дал на дъщерите си по един кинжал, с който да убият мъжете си. Само Хипермнестра пощадила мъжа си, защото я оставил девствена. Поради тази причина Данай я заключил в тъмница. Останалите му дъщери заровили главите на младите си съпрузи в Лерна, а телата им погребали зад градската стена. Това е една доста невероятна история, но е част от митологията. А сега да преминем към някои исторически доказателства за различията в културните елементи. Древните елини почитали пантеон от богове като Зевс, Хера, Посейдон и Атина. В същото време данайците донесли свои култове и вярвания,
някои от които вероятно произхождали от древен Египет и Леванта. Например, митът за Данай и неговите дъщери напомня на египетските митове за преселение и основаване на нови територии. Лингвистите отбелязват, че някои думи в древногръцкия език имат неиндоевропейски произход, което подсказва за външни влияния върху формирането на гръцкия народ. Някои от тях може да са дошли именно чрез данайците и други неелински народи. Съвременните ДНК анализи показват, че населението на днешна Гърция носи гени, които значително се различават от тези на древните елини. Влиянието на българи, албанци, турци и други балкански народи е значително, което поставя въпроса: могат ли днешните гърци да бъдат чисти наследници на елините? Древните македонци, траките и други народи също са оставили своя отпечатък върху населението на Гърция. С възхода на неогръцката идентичност през 19 век, след освободителната война срещу Османската империя, новосъздадената гръцка държава отчаяно търсела историческа легитимност. Политическите елити на Атина започнали да налагат представата, че днешните гърци са директни потомци на Сократ, Аристотел и Александър Велики, въпреки че мнозина от тях били българи, арванити, албанци, власи и други балкански етноси. Така се появила добре култивирана национална митология, която постепенно заличила истинските етнически и културни корени на народа, живеещ в съвременна Гърция. Възможно ли е един народ да гради своята идентичност върху легенди и политически митове? Историята на Гърция ни учи, че това не само е възможно, но и често се случва. В действителност, днешните гърци не са чисти наследници на елините, а по-скоро продукт на многовековни смесвания между различни народи, сред които данайците изиграли важна роля. Но дали това променя величието на елинската цивилизация? Разбира се, че не. Истинското предизвикателство е не да се отрича миналото, а да се разбере неговата сложност и многопластовост. Историята не е просто удобен мит, а търсене на истината, колкото и неудобна да е тя. Данайците са били древен мореплавателен народ, който според античните източници произхожда от Египет или Леванта. Както казахме, легендата разказва, че те са дошли на Балканите под предводителството на митичния цар Данай, който бягал от брат си Египт, владетел на Египет. Но как данайците са се заселили на Балканите? Данайците пристигат на бреговете на Пелопонес и се установяват в Аргос. Те не били местни жители, а пришелци, които постепенно наложили своята власт над коренното население – пелазгите. Историците и археолозите смятат, че пелазгите са били истинските автохтонни жители на региона, обитавали Балканите много преди пристигането на данайците. С течение на времето, данайците асимилират културните елементи на пелазгите, но запазват своето влияние и водеща роля в обществото. Те започват да се представят като коренни жители на Балканите и наследници на древните култури, включително и на микенската цивилизация. Данайците постепенно променят и адаптират митологията на местните народи, като добавят свои герои и богове. Например, в гръцката митология Данай и неговите 50 дъщери заемат централно място в историята на Аргос, но това е по-късен пласт, наложен върху вече съществуващата култура. В ранните гръцки източници се споменава, че пелазгите са варвари и неразбиращи, което постепенно води до изчезването на тяхната идентичност. Данайците налагат нов език и култура, които се превръщат в основата на класическата гръцка цивилизация. В класическата епоха, когато Атина и Спарта стават могъщи, вече почти никой не помни пелазгийските корени. Днешните гърци вярват, че са преки наследници на древна Гърция, но корените на тяхната история са по-сложни. Данайците, като народ от Близкия изток, са наложили своето влияние върху местните култури и с течение на времето са се сляли с тях. Те не са били истинските потомци на елините, а по-скоро техни наследници по пътя на културната асимилация. Това е само една от версиите на историята, която поставя под въпрос традиционните представи за произхода на днешните гърци. А сега да видим самото създаване на съвременна Гърция като политически проект на великите сили. Днешната гръцка държава не е естествено продължение на антична Гърция,
а е политическо творение на великите сили от 19 век. След векове на османско владичество, гръцкото въстание от 1821 година поставя началото на борбата за независимост. Но именно намесата на великите сили Великобритания, Франция и Русия довежда до създаването на модерната гръцка държава през 1830 година. В началото на 19 век Европа е обхваната от идеите на национализма и романтизма. Велики сили като Англия, Франция и Русия виждат в гръцката независимост възможност да отслабят Османската империя и да наложат своето влияние на Балканите. Русия подкрепя въстанието, защото смята, че ще използва новата държава като стратегически съюзник срещу Османската империя. Великобритания иска да има влияние в региона, за да контролира източното Средиземноморие и пътя към Индия. Франция подкрепя проекта, защото иска да разшири своето културно влияние и да предотврати руска доминация. С битката при Наварин през 27 година, когато флотилията на Русия, Франция и Великобритания унищожават османския и египетски флот, става ясно, че гръцката независимост е предопределена. 3 години по-късно, с Лондонския протокол е създадена новата държава, но не като република, а като монархия, с баварски крал Отон I, наложен от великите сили. Официалната историография напълно изключва ролята на данайците и пелазгите, а елините са представени като първите и единствени цивилизатори. С течение на времето тази версия на историята става общоприета, а западните учени и интелектуалци я затвърждават, защото тя съответства на романтичните им представи за Гърция като люлка на цивилизацията. Така Гърция се превръща в изкуствено създадена нация, която дължи съществуването си не само на героичната борба на народа си, но и на стратегическите интереси на великите сили и тяхната нужда от антична приемственост. Историята не е това, което ни учат в учебниците. Тя е писана от победителите, моделирана от великите сили и променяна, за да обслужва политически интереси. Векове наред народите на Балканите са били манипулирани, а истинската им идентичност подменяна. Гърция, такава каквато я познаваме днес, не е пряк наследник на великата антична Елада. Тя е политически проект, изграден върху романтизирана митология, наложена от външни сили. Данайците, народът, който някога пристигнал и завладял земите на пелазгите, не са елини, а именно те са основоположниците на по-късната гръцка цивилизация. И така, ние продължаваме да живеем в свят, в който истината остава погребана под пластове от измислени истории, а народите се гордеят с идентичности, които не са техни. Дали някога ще имаме куража да разровим миналото и да приемем реалността такава каквато е? Истината чака да бъде разкрита. Въпросът е: готови ли сме да я приемем? С това нашата история завършва. Бихме искали да ви помолим да харесате видеото, както и да споделите вашите отзиви в коментарите. По този начин помагате изключително много на канала. Благодарим ви, че се присъединихте към нас в това пътуване. Ще се видим в следващия епизод.